Да? Аз мисля, ще дойдеш при мен на гости да останеш ти. В каручката. После. Риби, порем ги като риби, подем ги като еклери. На връщане, що не останеш при мен на връщане? И що? Да си правим компания, бе, какво? Окей. Добре. Пак тази дръжва ми звъни. От 20 минути не мога да излезе. Е така само, е така виж. Може да дигаш само е така прямо. И това. И няма да дигаш. Кажи малко, рибием. Браба. Вижте тук. Я се фанах един 5500. Драги зрители, какви риби се улавят на този водоем. Огромни. Човеката не може да издържи. Какво казахте, господин, не можах да разбера? Ще има много рибем. Ръба, обаче тази ръба просто прекалено голяма и вече 20 минути няма да излезе. Тази ръба. Да, малко му се подаде гостичко. Той два пъти му се подаде и два пъти пак се прибра. Стане Прав да ще пък гостиш все едно. Аз ще стана прав, ма. Как да стана прав? Аз малко да такова. Аз ще стана прав, той по ще тръгне навътре, човек. Ти сега в момента пак му пускаш едно. Иди към брега. Как ще мън го дигаш леко? Аз виж, че това е един начин да го дръпна. Ако дръпнаш теката настрани. Ма изпърви се ти иди назад, бе. Чакай. Не. О, yes, копеле. Той е брат поне 9 мана, може и повече. О, лекусто, брато. Това е рибата. Това е рибата, братле. Той как го пробра в този кеп, бе, ме? Виж на кръв, че съм го фанал, братле. Че това са от моите, човек, това изобщо не от тези другите. Това е брато рибата. Това е поне 9 кила. Голями много. Чакай, аз ще така. Топърлак? Виж, той е след изядено опаш по-малко. Да, чай смахта. Съчето. Това е